господа народни представители, отварям заседанието. Господа народни представители, господин министър-председател, ще направим съобщение във връзка с заемането от нашите войскови части и администрация ново освободените български земи. Има думата министър-председател. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от Оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. Особено силни ще бъдат тези чувства по отношение на Германия, чието войски действаха в Македония и Беломорието и които по този начин бяха непосредствените освободители на тези български земи. В тези на благодарност към Оногова, който ни е водил тъй мъдро през всички досегашни трудности и който можа да осъществи обединението на България, за Негово величество царя освободителя Борис III, ура!